как се отнасят хората към бременна жена, която носи тежки пазарни чанти? Същото ли е отношението и към друго младо момиче? Кавалер ли е българския мъж, поне в рамките на този експеримент, ще видите. Екипа работил по тази скрита камера, защото има момент на скрита камера. Етина Ивайлова, Десислав Митов и Мартин Вълчев. Аз съм Симона Петкова, участвах в социален експеримент като бременна жена с идеята дали мъжете ще помогнат на бременна жена да изнесат чантите до колата. Казвам се Теодорина Тодорова и участвах в социален експеримент. Може ли да ми помогнат пенсионерите? Когато преди 10 години бях бременна, бях заобиколена само с близките ми хора и не съм усещала такова отношение. Може ли да ми помогнете, извинете? Експеримента ме накара да осъзная това, че българският мъж не помага. Ще да ви помогна? Да, благодаря ви. Къде трябва да ви занесем? Как мога така да се натоварите? Окей, много ви благодаря. Къде трябва да ги ставам? Ами ето там. Къде? Е в колата. А къде е колата? Отзад. Видях, че е бременна и реших да ви помогна. А винаги ли така постъпвате, като видите бременна жена? Не само при бременна жена, дори при възрастни бих постъпил по същия начин. Право си помислих, че тръгва да ражда. Благодаря ви. Ела да ми помогнеш. Много ви благодаря. Ето там ми колата. Ох, много ви благодаря, много сте мили. Вие така ли помагате по принцип на хората? Ами не, в принцип съм на работа. Добре, къде да ги поставя? Къде ще бъде? Ето там, в блока от среща, да. Добре. Просто влизахме в и я видях, викам по-бързо тате да напазаруваме, за да може да ни помогне. Като бременна, турбите наистина бяха много тежки и ако в действителност наистина бях бременна, щеше да е изключително труден момент, което означава, че много хора би следвало да помогнат. В този случай много малко хора се отзоваха на това. Имаше наистина много добри хора, които дори се обърнаха зад мен, за да ми помогнат. Но и такива, които просто изобщо не се отзоваха, сякаш няма бременна жена, просто има един човек, който е способен да носи такъв тип товар. Аз съм Габриела и участвах в социален експеримент. Благодаря ви, да, ако му там до нази кола. Аз не живея в България по принцип и това е типично българско отношение да не помогнеш на човек. Аз съм в Щатите и там, например, като се види нещо такова, се помага. Забелязах, че хората ти помагат много повече, когато изглеждаш много по-добре. Как се почувства, когато те подминаваха просто хората? Ами те сякаш въобще не те забелязват, че се мъчиш, че не можеш да ги държиш, че си жена. То няма значение, нали, дали си мъж или жена, просто не забелязват, че се нуждаеш от това. Благодаря ви много. Благодаря ви. Ето там.
Благодаря ви. Помагаш ли на жени, като ги видиш, да кавалерстваш? Еми, да, в принцип да, но не е такова по-късно, в смисъл, не е някак хора го правят да търсят внимание, нали? Харесва ли ти момичета? Да. За тя е много удобно. Много по-късно. Много бъде. Ето, да, мерси, мерси. А като мацка помогнаха ми само няколко човека, за разлика от всички останали, които минаваха покрай мен. Трябваше да правя трикове, да изпускам турбите, да прехвърлям салфетки от единия плик в другия, за да може да се види, че нещо се случва. Тоест, по някакъв начин трябва да им привлечеш вниманието, за да могат да помогнат и изобщо да се отзоват. Живяла и в чужбина, там такова ли е отношението? Ами не, всъщност там много по-често се среща помощта, т.е. можеш да разчиташ на повече хора, дори непознати. За тях няма значение нито пол, нито възраст, нито раса, просто хората са доста по-отзивчиви. Възпитана съм да помагам на хората. И не само заради експеримента, по принцип мисля, че човешко отношение да помогнеш на някой. Сега като видиш, че без значение жена, младо момиче или мъж се мъчи, би ли им помогнала да си пренесат чантите до колата, например? Ами да, сега би го направила, бих се загледала, преди може би не бих се загледала толкова, освен ако не е стар човек, но сега вече бих се заглеждала и бих му помогнала.